Представете си, че сте ученик в 7-ми клас, изправен пред следната задача. Какви качества проявяват и баба Илица, и Македонски, докато преодоляват изпречилите се по пътя им препятствия? А. Доверчивост и физическа сила. Б. Силна воля и жертвоготовност. В. Лукавство и съобразителност. И Г. Примиреност и упоритост. Кой според вас е верният отговор? И какви знания и умения проверява тази задача? Споделете в коментар под видеото и останете до края с мен, за да разберете дали сте готови за външното оценяване в 7-ми клас. В това видео ще разгледаме един наболял въпрос, който все по-често чуваме. Как да превърнем една стандартна задача за възпроизвеждане на факти в такава, която тества и развива умения като анализ, оценка, творческо мислене, например. Нека ви разкрия 4 супер прости начина да избегнете пасивното приемане на информация и да се фокусирате върху активното учене. Първият начин да стимулирате критичното мислене е да превърнете задачата от затворен в отворен въпрос, чийто отговор не се намира в интернет за 3 секунди. Например, вместо просто да питате какво гласи Питагоровата теорема и да дадете А, Б, В варианти, може да разширите въпроса с как се прилага теоремата в съвременното инженерство. Или вместо коя диаграма представя процес на фотосинтеза, да попитате как прекалено високите или ниски температури влияят на този процес. Допълнителен бонус е това, че този тип въпроси намаляват възможността правилните отговори да се дължат на късмет или на ловки умения за преписване на учениците. Втори, още по-лесен начин е просто да добавите въпроса защо към задачата с избираеми отговори, с което директно насърчавате учениците да анализират и оценяват знанията си, вместо просто да разчитат на добра и свежа памет, за да ги възпроизвеждат. Когато учениците разбират защото за даден факт или концепция, е много по-вероятно да запомнят информацията трайно и да могат да я използват, когато им потрябва. Освен това, този подход може да предизвика и разгорещени дискусии в час, където учениците да споделят и обсъждат различните перспективи и обосновки за своите отговори. Третият доказан метод е приложението на знанията в нова ситуация. Създайте така задачата, че да изисква от учениците да използват наученото в непознати и различни контексти. Така вместо просто да повтарят запаметени факти или стъпки, те се научават да адаптират и преобразуват знанията си, за да разрешават реални проблеми или хипотетични сценарии. Например, в част по математика представете на учениците истинска ситуация, като изчисляване на необходимите материали и разходи за някакъв строителен проект, например. Като трябва да използват всички натрупани до момента знания по геометрия и аритметика. И подход номер 4. Комбинирайте визуалната и вербалната информация чрез инструменти като диаграми, графики, карти и времеви линии. Ключът към създаването на такива задачи за активно учене е да сме сигурни, че те изискват повече от просто попълване на информацията по памет. Например, при изготвянето на линия на времето за определен исторически период, помолете учениците да определят кои 3 до 5 събития са били най-важни и да обяснят защо избират точно тях. Или пък може да включите елементи, които изискват от учениците да модифицират и променят диаграмата, основавайки се на различни сценарии или предположения. Чрез тези 4 стратегии можем да превърнем обикновените учебни задачи в мощни инструменти за развитието на функционална грамотност, което не само ще подобри учебните резултати на учениците, но и ще ги подготви за реалния свят, където такива умения са критично важни. Вие сте на ход. Споделете кои са вашите методи за активно учене в коментарите под видеото и не забравяйте да ни последвате. А верният отговор е Б. Това, което баба Илица, Македонски показват в моменти на трудност, са именно силната воля и жертвоготовност. Нека да са ни за пример.